Добро утро на нашите колеги във Варна. Ники, здравей! Здравей, Мира! Здравей, Викторе! Добро утро от Варна. Да, както бяхме обещали миналата седмица, втората ни седмица на предизборното ни пътуване започваме в Северна България, само в Северна България и от Варна. Говорейки за проблемите на севера, има един проблем, който е общ на всички градове, независимо колко са големи, независимо колко са развити. Това е прословутата магистрала Хемус или липсата й. Следващата година, не знам дали знаете, ще празнуваме в кавички 50 години от началото на строежа на магистрала Хемус. Ови, след 50 години строителство все още има около 250 км недостроени. Казвам всичко това, защото от едната и страна се намира София, от другата и страна е Варна. Такава идеята на този път. Варна страда от липсата на неготовата магистрала. Това удря върху икономиката, не само на най-големият ни морски град, а и на цяла Северна България. Да не говорим връзките с дунавските градове, които са не по-малко важни за икономиката ни. Иначе, най-големият град на Черно море е прекрасен от гледна точка на възможности, от гледна точка на това, че морето дава както туризъм, така и морско дело. Града се възползва от това. Туризма се развива много добре. Морското дело също. До голяма степен това дава и цената на живота в града. Варна е скъп град. Един от скъпите градове за живеене. Цените на имотите тук постоянно се вдигат. Затова се и строи много. А оттам идва и следващият проблем. Презастрояването. Особено в новите квартали на морската столица. Много сгради на малко разстояние с почти никакви улици между сградите. Да не говорим за възможности за паркиране. Както в новите квартали, така и в центъра на града, така и в целият град всъщност. Особено през лятото, когато този град става двойно или тройно по-голям. Младите хора тук също не се задържат, въпреки многото университети, но за икономиката, за бъдещето, за младите хора и за тези, които са избрали все пак да останат и да прекарат целия си живот, ще говорим тази вечер в Централните новини в 19. Бъдете с нас! Ники Дойнов и екипа на новините от Варна до вечера в 19. И обиколката до изборите остават няколко дни, така че ще бъде интересно.